Първа загуба за ЦСКА на Александър Томаш и не препускам двубоя с Ботев Пловдив. По-скоро той беше плод на само няколко часа работа между треньор и отбор. Господин Томаш, труден резултат при всички положения. Заявихте преди началото на двубоя, че ако смислите, че сте голяма работа, ще имате проблем. Какъв беше проблем? Проблемът беше на терена. Всичко го видях. Няма какво да се оправдаваме. Проблемът си е в нас. Това казах сега на футболистите. Всеки един трябва да поеме и да се осъзнае къде. Защото аз хубаво говоря, обаче явно не осъзнаваме някои неща. Така че това ще остане вътре в съблеканата. Но много неприятна загуба и не съм доволен още. Може би ще съгласите, че ЦСКА не създаде достатъчно положение. Откъде очаквахте повече креативност? В предни позиции, само че не показахме това, което започнахме мача по най-добрия начин. Пълен контрол, създаваме ситуация втора, допуснахме контратака, отбелязаха ни гол и оттам нататък всичко приключи. Смените са интересна тема днес. На първо място, как се провежда тренерския план за един двубой при толкова много принудителни промени? Това е нашата работа. Ние трябва да успяваме всяка една ситуация, но аз не съм доволен нито от хората, които започнаха, нито от хората, които влезнаха. Достатъчно хора имаме в предни позиции, които трябва да правят разлика. И вече на второ място, четвърти пореден двубой, правите смяна на почивката. Търсим ли някаква зависимост в това или такива са били обстоятелствата на мачовете? Ако има умни хора в съблеканата, ще разберат защо ги прави на почивката. Завръщане на националния стадион. Пред вашите привърженици, било той с затворен сектор Г, как се почувства отбора след всички тези обстоятелства? Разбира се и новия терен, който беше фактор. Не коментираме фактора, който не зависи от нас. Всичко беше перфектно. Само мога да кажа, че публиката не заслужава на ЦСКА такава продукция. Ако нещо категорично може да се приеме като позитив за вашия щаб, откакто е тук в ЦСКА, е, че върнахте ентусиазма на привържениците. С какви думи ще го задържите до мача днес? Няма смисъл да говорим колко отговоренето е. Вижте, нищо не сме върнали. Това, което видях, нищо не сме върнали. Просто се върнахме в първи клас. А за мача с Левски това е различен матч. Има време, когато ще говорим за това. Благодарим, успех. Шкумай.